Ко се чудиш? Гледаме тези телефони. Дали нещо може да изкараш от тях? Не, ще върна един iPhone да взема един от те. Защото не можеш да го продадеш. Не мога да го продам даже. Нямат пари хората, айфоните са скъпи, това не е като Samsung. Имам тук сега топ стока. Имам тук по 128 гигабайта и по 4 Ама какъв е телефон? iPhone вече не искам да го гледам. Знам, тук всички хора викат, не искам да го гледам iPhone. Искам защо така искат? Защото iPhone-ите са скъпи от 2 абона нагоре. Много скъпи, бе. Пак Samsung-ите са под 2 абона. Ама днеска дойде един Алито дойде от Стамболово, иска да купи като тебе. Изделайка 16-ката. Абе ти към изделя, ама той до тебе кога стине, ти знаеш и към Пламен даде капаро и не може да го вземе. Как така? Абе така е към. Не бе, можеш да го вземеш веднага от всякъде, ама 3500. О. А пак аз ще го взема за 300, мен 400 леда, ма сърбет, бе. Това са 400 леда. Той за койка няма още така. Има, бе, сега отиваш и скупуваш където си искаш, ама с 400 леда над цената. Аз тия пари да не ги събирам от пътя. Така бе, ама защо? Чакай се. Ама на Сабинката чирака, що дава 2600? Що те е само 16, не е Pro Max. И са малки гигабайти. Чакай се, то 16 Pro Max. Това ли решава Pro Max, където е? Pro Max, че е голям, че е Max, че е топа на топа, че е най-хубавото и ще снима тук и ще прави клипове, ще е тако. Парите казва. С тебе 400 лева, ако можем да направим с тези пари? Де че спестим? Всичко може да правиш. 400 лева не са малко пари. Не са малко пари. Това нещо колко боя, колко бетон. Ти, аз тук ли не мога да вземам? Ти с 400 лева, знаеш колко е това? Взема два палета тук ли? Ще седем на Мерсито 4 пъти ще едем. Стига с това Мерси, бе. Там вземат пари, бе. Ама дават едене. Аз като отида, пися, в петък отидах, нямаше нито едно място. И стръгна. Няма място къде да седнеш. Това толкова хора чурбаджи. Толкова хора чурбаджи да ти пият, няма място за мене. Яла на село сега, да видиш магазините чисто празни. Влизат и излизат, няма никой вътре. Вчера бяхме с Галято на зоологическата градина горе. Гледаме там лъва, тигъра, таковата. И рекаме да седнем там долу на арката, той е затворен заведението. Рекаме пешеходната пътека минаме долу на шлагера, нямаме свободни места, викат. И оттам къде отидахме на Пещия горе, имаше места и седнахме и си ядахме, съм много доволен. Там е музика най-редовно и места има. Меса, скари, мари, смърт. Ядахме, пихме, доволен съм. Те постоянно реклама правят на Веселина за Пещите. Може, обаче на мен не ми трябва реклама. Аз като седнах съм много доволен. И собственика вика, ти защо не докара Ангел, бе? Що ми идваш сам? Аз като закара, ти едеш ли мръвка? Мръвка всичко имам. Така ли? Аз съм като прасе. Ама има и лаврак, и риба има. Ама и риба, всичко имам, аз съм прасе. Като просмукачка, викаш. Който ти дадат, едеш. Я не избирам, има някакви хора. Едно чайче. Сега ще така хора не ядат агнешко. Моя син, агнешко не яде, овца не яде. Свинско умира, обаче за риба. Фаща не яде риба. От това за риба специално. Фаща. За кеф. Да. Ама не яде. Пак аз не съм такъв човек, аз сям всичко. Тебе където закаря ще едеш, ще пиеш. В Гърцията закаря и там ще едеш, ще пиеш. Да, днеска дойде един човек и рече Софиянците. Три момчета бяха. Три момчета. И каже, той ти е много голям фен, и вика, поздравим го там. Че вика, Ангеле, ти какво правиш? Викам, харесвам, ама Гърция, отивате ли с мама? Викам, отиваме. Като каза Гърция, поздрави то Христо Христов от Свиленград, дето семейството, родината и ЦСК. И ЦСК. Христов да е жив и здрав, 156 години с целия си джинс и всичките му приятели. Искам да поздравя един, не можа да разбера какъв човек, ама няма човек е хубав, над 30 години е бил в Кипър. И вика, аз съм много гледам, вика, Ангеле, когато така се случи да те гледам на живо, здраво, живо там, поздрави Пламен, вика, 30 години продължавайте да правите тези клипове, вика, защото аз, като се прибирам първата работа да гледам клипа. Ама наистина, аз сега като гледам, защото ги правим по-дългички, така по половин час, и човек като се прибере от работа, нали ядосан сега по принцип, от работа шефа го е изморен, най-малкото е изморен. Колегата го е досъл,
счупил там нещо, скъсал нещо, трябва плаща от дръжка от заплатата и той го мисли, като се пребере, като пусне нашия клип. И почва. Той нашия клип ми е нищо, ама те разсева. Разбираш, Да, така. отморява се. Да, защото ние в неговата сфера и го разсева. И затова много хора чакат, даже един викаше, един тираджи вика, брат, правите клипове, защото аз не мога, човек не мога, аз като спра на почивката, искам да спочина от вас, с вас почивам. Те много хора такива. Много. Сега замаих, гледам, за нарочно е така, преди предаване, да те преуморя, защото като почнеш да вадиш телефоните, ти искаш Няма много пари. днеска телефони. И за първи път, Ангел, ние счантаме с куфър, и то метален. Това знаеш ли, че от някакъв микрофон, дето тези диджеи ходят или музикантите да пият? Не, това го вземах вчера от Да. Първомай. Да. Даже... Много хубаво куфарче, много ми харесва. А куфара продава ли са? Продава се всичко. Та ли? Не. Ама не го продам, аз вчера го купих. Така ли е? Ама ще продеш за пари. За пари, да. За всичко са... Това се продава сега. Сега почваме с бокуците. Няма бокруци, защото е чупен. Нали предаването така тръгва? Нещо ефтино. Бокруци Или няма подарък. преказваш бокруци. Слушай, или подарък, или нещо ефтино трябва да почне. Това всичко работещи. Кога ще идвам да снимам кученцето къде живее? Ами... Трябва да дойда да снимам. Слушай, Да. яла... В сряда яла. В сряда ще дойда. В сряда. Ами, чак, кога се пада втори? Втори, кога се пада? Аз даже днеска не знам кога. Чай да ми Днеска я не знам кога. Днеска 29. На... Утре е 30. 30, после е първи. Той месец е 30 дена. Не, на втори кога се пада? Когато се пада, бе? А нали трябва да дойда тук на Добре, инжекция? днеска 29. Утре е 30. Понеделник. Понеделник. Първи е вторник, сряда е втори. Значи в сряда кученце трябва да... Добре, на втори, нали, ще го донеса тук. Да. Миним трябва тук, аз трябва да дойда там да покажа къде живее, как живее. Живее при мене живее. При тебе живее. При мен Такова е- хубаво куче искам да го пазиш, ама направо да го обичаш като дете. Той много се легаева. Легай се, а мъничко е, то на 3 мъничко. месеца човек, то му се играе, ама Обаче, направо... слушай, което каже, той това не е... Аз го държа при мене, като бозала седи. Като го пусна при моите кучи, ела виж как са. Ама той е дете, бе, човек. То Дети, на 3 месеца- ама играят си Ама двете. глези се още, глези се, трябва да го възпиташ, да го се Как да го възпиташ. възпитам? Той не знае... Ами има хора взимат по там 1000 лева да го възпитат. Захаря го там. Я да захаря двете кучета И тогава. двете да го възпитат за 2000 лева. Без пари за ги Ами ще ги няма. направят, като кажеш седни, донес пръчката, ще доноси пръчката. Като кажеш донес телефона, като ти стървеш бурмата, ще я носи. Той няма Добре да сега. знае бурмата. Дано съм те омаил, защото когато телефоните са два, с нощи обяснявах на Биянко, че трудно мога да те омая. Като са 3, процесорът прегрява и става по-така. Какво се набутваш? Ето iPhone ще го взема. Добре, сега виж тази тениска корема как ти излиза. Ама Колко ти тениски знаеш, ти даде? вчера га надянах това, другата свалих да дойда тук, Да. отидах Диню да дам телефона. Кога отидах, гледам, няма пръчките, тогава се върна, обаче към Пламене, какво направи? Ой, някой не ще ли да те направи така рекламна тениска да даде? Тениска да ми дадем. Нали имам, бе? Нали Ама не бе? някаква по-голяма човек, до сега всички фирми деца дали тениски, корема ти е винаги отвънка. Не може ли някой да направи поръчкова тениска с голям корем? Само за корема. Да си е малка нагоре тениската, да речем мелка, ама да има корем за 3 пъти XL отдолу. Тя ще ми като чувал. Да бе, да се вързва така отдолу корема. Да излиза. Ами добре, и женските защо ходят чак до тук? Ами женските е красиво да ходят. Аз съм така. женско, Ами бе. Не си женско, ти си Аз съм звезда. по-бетер. Даже по-бетер съм от женско да Кой кажа. кажеш, на тия години вече... Бе. Така, слушай сега. Това е Redmi A2. Чупено, криво и мърливо. Така. Това е Redmi 9 C, там няма C, това е едно и също. Да, си... Така, знам, че сега ще почне як пазарлък, защото ще кажеш, това са Redmi-та, ма те с 2 RAM, 2 на 32. Стига с това две рами, аз нищо не разбирам от Аз за рам. това ти обяснявам. 2 на 32. Демек лагят. Да. Пий не си да не те забуца. И с мене няма да се базика, няма и да Ще ме се е задавиш. Това iPhone къде го искаш? Това е- Моя ще го връщаш. Да, връщам го. Не можеш да го продадеш. Не мога, а то другия ще го взема. Защо не можеш да го продадеш? Не може, защото не мога. Не мога. Даже не ги изкарвам. Днеска изкарах Няма да ги изкараш това. Добре, гледайте сега да покажа на хората. Това е iPhone 8 Plus. Гледай как хубаво. 108 плюс, бе, аз казвам на хората 7 плюс. Бе. А 8 плюс стъкленка пак отзаде. Чакай сега да покажа. това е 8 10, плюс. нали? Хикс, да.
Слушай се, iPhone 8 Plus отпред сълза, отзад сълза, оригинални части. Добре, ама ти знаеш... Топа на топа. И не можеш да продадеш 8 Plus за 150 лева. Ти не знам какъв човек си. Не мога. Даже не питат да ти кажа. Кой ни пита? iPhone 8 Plus, знаеш колко струва, бе? Абе, той струва, ама... Аз тук оригиналния дисплей го слагам 120 лева. Само дисплей, аз дам целият телефон 150 лева, ти не можеш да продадеш. Не може знам. да промени. Не знам. Га мога и няма ли да го продадеш? Утре ще звънна 100 човека за 8 Plus за 150 лева, ще видиш. Добре, Така. дано да го дадеш. И ти имаш Хикс, колко го продаваш? 200 лева ще продадеш, не? Колко е? Ето iPhone Хикса, дете в тебе. Нали 200 лева му искаш да продадеш? Няма, и 180 пак Ще ще го дам. намалиш. Ще намаля. Ама няма ли почваш от 200 ще кажеш? 200 Не има за намаляне. Ти така си му учил. Не, той докато не мъри. Ти му кажеш 3 лева, той знаеш ли какъв е хора? Той казва колко е към ме, дай 3 лева. Няма ли да намалиш? Ама викам бърз. Днеска дойде на Радко брат и вика дай един кабел от това дето къде влиза айфона новия модел и така е в токото. Вика дай ми едно зарено. Викам това зарено и къде? Викам дай ми 4 лева за майко. Той ми се смее. Ама той е в магазина толкова. Ами към бързи вземат магазина. Че го иска с това да влиза и в... Адаптера. Ти към бързи вземат пламени към... Виж колко ги дава. Виж като му държи жилката. Ма гледай. Към гледаш и към бързи вземи, към това е бързо зареждащо 25 лева струва и към. Тук една жена е взела, няма казвам откъде кабел за 7 лева и после дойдем плати 60 лева ремонт, гръмнал чипа за зареждането. 7 лева кабел, 60 лева ремонт. Той направи кяр. Така, да спести там 7 знаеш ли колко взема за една букса 60 лева. Паромай Даниел. Знаеш ли? 60 лева взема. И към Пламен взема 30 лева. Той казва, ние тук ги правим на 60 лева. Викам, имате пари. Имате пари, викаш. Имате пари. Добре, още сега тия букси. Мукси, разбраме, че тия каза по 11 лева, 22 лева. Не, няма аз да ги пробвя така. Къде ще ги пробваш? Ама те работят ли показват? Ама те са 3 на 3. Къде бе, гледай го. Всичко да работи. Добре. Колко пари му искаш тогава? Искам 30 лева. Пак 30 лева? 30 той работят във Пламене. Ама редми, редми ще. Къде, гледай то. Чай, той батерите на крачи. Чай да го проверя, наистина. Провери, бе. Къде провери? И то провери. Всичко за телефона, Redmi A2. A2. 2 на 32. Това лаги, баби, не могат да дам 30 лева, Ангели. Това продай така. Че имам това колко е. Той ли показва? Трябват ми пари да ги дам на Пламенчо. Парите трябват. На кога ще ги дам? Аз на тебе ще ги дам. Сега, който ти скарам, на тебе ще ги дам. Аз не мога да спа спокойно. Вярваш ли? Не вярваш. Няма значение. Няма значение, чуконе, брат. Ти прягаш, тръгваш. Това пък е много зле. То тъче сме набира по хавата, ходи някак. Добре. Какво се бършиш по челото? Ами спотен съм, не гледаш. Тук е климатика изключен. Сега ще стане много горещо. Да го включа ли да стане хладно? Не мога го включа. Не засвършвам. И той 3 на 32. Колко пари? Пиши ли 2 рама? Абе не разбирам аз. 2 на 32. Добре. Слушай сега. Добре, за двата 32. Дай ми 36 лева, защото ми е живота на 6. Добре, ще дам. Куда те приема? Аз нямам много пари днеска, ама ще дам. Днеска е почивен ден, не се дават пари, къде. Така 36 лева. Трябваше утре да изкарам някакъв лев и тогава. Утре, това вече нямам такива телефони, бе. Така, има ли нещо мега скъпо? Мега скъпо? Нямам, ама... Имам един хубав телефон, чакай. Колко хубав? Много хубав, обаче няма батерия. Гледай го ти. Няма батерия, днеска го. Това ли мога бъде? Тие таки вече колко си ми дал? Така имаш ли? Много. Не знам. Много. Няма и батерия. Няма батерия. Ама инак гледам му дисплея. Аз като казах хубав, исках да ми изкараш такъв телефон. S23 Ultra. Ти забрай за тия телефона. Защото аз ходих в Криополе, имаше един такъв. Нали, 2 пъти отивам и сега като отидам в 3-тия път, той си го направи. Виж, аз какъв телефон купих. 15 Pro Max. Гледай. Погледнах, 512 гигабайта. Колко пари? Човека така са го измамили. Ето като дойде, вика, не искам да го гледам, защото толкова много пари е платил. Виж какво пише. 512 гигабайта. Да, ама колко пари? 15 Pro Max. Колко пари? 120 лева. Какво са го измамили? Измамили са го, защото телефона е китайски. Работи перфектно, къдеш. Уникален е. Това е китайско? Да.
Стига, бе. Гледай, Това не може да е и китайски. тук човека толкова се ядоса, вика, взимай го, не искам да го гледам, така ма набутаха. Кой знае колко пари е дал? Това не е китайски оправа. Добре, взимай го, 120 лева давам. Не, аз вече iPhone не искам. Нали каза, че не е китайски, 15 Pro Max, Не. 512 гигабайта, перфектен. Взимай. Не щеш ли? Не. 120 лева. Ама 120, ама не разбирам нищо от него, бе. Кой ма да разбереш, бе? Вземай сега. Колко пари? Колко дадеш? 10. Давай парите. Много хубав е телефон, отиде за 10 лева. Да. Сега гледат, как беше той. Това ти е едно башиш. От къде беше, бе? Има тук мои фенове, дето ретро телефони харесват и сега като го видяха тази Nokia, сигурно им капят лигите. Много се радват за такива стари. Сега имам тук... Ти знаеш, че аз взема да направя една страница за ретро телефони и ще качваме тук само таралянги. Хората се кефят. Аз ще ти нося такива телефони. Какви? Ретро телефони. Аз имам един аз имам да зарядя макар цял колко сайт. години си сега майстор, Да. аз ако донес един телефон, ти кажеш, такъв не съм видял. Така ли? Samsung имам ето такъв Samsung, Да. дето тук пръчката му излиза. Знам го. Не го знаеш. Знам го, един дъртя. Да, с заряното е на Samsung, обаче от старите модели, дето натискаш и влиза. Да. И така ли може да падне? Вчера звъня един, вика, гледах на един клип, Ангел ти даде една Моторола отваряща така, с едно широко зарядно. Вика, искам зарядното. Аз имам такова заряд. V60 някаква е така Моторола. Не И знам. колко хора ми звънят, искам този телефон, искам ония телефон, искам от този клип телефона, и пак почнаме с копчета. Чакай. Ти наистина нямаш тока днеска. Имам. Добре, ама не искам да ме мъчиш с таки копчета, искам да ама, изкараш мега скъпо нещо. Имам и мега... Мега скъпо. Това ли би? Или мега щупено. Не. Няма ли нещо хубаво, че? Имам така, така, имам. Това с всичко работещо тук. Да. Само да не го било е то. Ама той работи. Чакай да дали има... Няма батерия, аз батерии не слагам. И всичките работят. Ако искаш една батерия... Всичко работи. Добре, какво да ги правя с тези телефони? Обясни ми. Като съм пълен вече. Вече 5 парцала купи с по 5 телефона, с по 50 лева. 150 лева съм назади. Не, ти си ги взема обратно. Къде си назад? Ето тук са... ама съм ги платил и после... То си ги има парите си взема Ама аз си назад. давам топ телефон за 150 лева, пък ти ми даваш таралянги с копчета за 50 лева. Чакай, сега ще изкарам. Какво ще скара? Колко ще дам? Ма какво да дам за тия човек? Това тия касетки Да. ги събираш по 3 лева. Какъй тръля, ба ти не Тия си касетки добре, ба. там, дето ги на пазара... Няма касетки на пазара, що не дойдеш на пазара? Аз ще дойда. Искаш ли Яла. другата седмица да Яла дойда? искам. Ай, ще дойда. Яла, бе. Хората и без това искат да видят какво става на пазара. На пазара е телефони, колкото си искаш, ама не можеш да ги наближиш. Що? Защото има хора, дето, сега да речем, моя баща, забрал го е сина си. Да. И аз го забирам моя баща, карам го в Германия. И той кой ще го вземе на работа? Никой. Той обикаля там, взема телефон. Ти не ти знае ли? Не знае. Дай ми хубав телефон, голям. Да. Дай ми 50 лева. Той може 120 лева, той иска 50. Ще го вземеш ли ти? Като не го дава. Какво да направиш, Ангеле? Какво да направиш? Пък ти сега ще гдеш по 3 лева. Не, ти дай ми... Колко? 1, 2, 3, 4, 5. Дай ми 36 лева. Добре, бе, по колко идва телефона си? По Добре, 6 толкова лева. как 6 лева за алкател. Той работи напълно и нова батерия вътре, бе. Тая 11 нова, гледай сега, виж. Няма нито едно копче не се... Отгоре гумичката е паднала. Гледай. Ама Как 6 работи. лева, че- Виж Ако не работи един телефон, взимаш ги без пари Слушай всичките. сега, ето, виж как е надран. Гледай, чезгия. Ама ти панела, откъде да му взема и аз панел? Ама разбирам, там е надран. Ето това също е руховица. Добре, да речем, че тия търтят са по 6 лева, 18 лева. Ама и другите не можеш да искаш по 6. Това е, той си работи. Сега, добре, това да го сложим 2 става 20, нали така? Как 20? Този 4 става 24. Добре, 26 животен ще. Давай парите, няма, за един лев ти бъде, за един лев Е, ти искаше 36. 36. Сега намали. Така ли? Да, сега 26 ги даде. Добре. Видя ли как са умаи? Е така стават сделките. Добре, да, ти взима за мен, да, разбра. Не, то не е чупен, не е нищо. Обаче колко съм виж, не знам.
Кой е това? Това не... Алкател. Турам го на гаран, не се зарежда. Това е мокра, не сгнила. Не. О, буксата няма един крак. Той ще щупено вътре. Той за това ще го тураш на зарядното. Турам го на зарядното ми бабка. Да предположим, че е само за букса, дисплея му работи, мога да дам 6,66. Защо 6,66? Защото... Ако ми дадеш 8 лева, кой да стане? Тази сума ще... 8 лева! Тази сума ще програмира и ще се замислиш. И тогава ще речеш, и как звучи шестиците. И тогава забравяш, че можеш да вземеш повече. Слушай, не искам 6,66. Искам само 6. Добре, давам 6. Видя ли шестицата как обърква мозъка? Да. Сега като ни пия ракия, ще се чувствам много добре, ангели. Да, по-хубаво се. Да. Нали? Мозъка ми фърка, работата вари, скоро всичко ще е 6. Да. Само работиш. Дай куфара да купя. Ай, той се видял, че... Това са неработещи. Това са неработещи, да ще ги дам сега, поко не са работещи. Дай работещите. Не, първо Може да нямам пари за другите. Ама имаш парите. Откъде знаеш, че имам пари? Аз знам. Ти знаеш. Ти който да питаш, ще рече Пламен има пари, пък питаш ли ма как бутан? Те затова и като хората на чужгостта, тях са малко. Да, така, страни всеки вика. Така, ама не е така. Така е. Всеки се знае как бута. Така е. Той за тебе ще каже, гледай колко много пари имаш. Обаче, виж си, викаш, нямам пари. Как ще имам пари, като имам борч? Нямам пари. Те хората не знаят. Който има борч, той няма пари. Така ли? Така е. Слушай сега, това е седмица, бакерата така надоена, че го разпорил отгоре. Добре. Колко пари? По принцип винаги си ми ги дал по 6 лева в този вид. Той има сам, че това колко ще? Това ще е 7. Не, добре 7. Добре, давай парите. Няма смисъл. Не, защото iPhone 7 лева. Добре, нямаш проблем. Добре. Нямам и дребния, после ще накарем върнеш всички железа. Ще ги върна. Да, точно на 5, 6. 4, 6. Още един лев. Сега ще кажа нещо. Този дисплей, даже може да го пробваш, ще работи. Това е китайски. Китайски ли? Да, отзади капака не се отваря така на iPhone-а и гледай сега всички кабели да покажа какъв мармалат. Това е имитация на телефон. Добре, колко даваш за това? Не мога да дам нищо, това е имитация на телефон. Така, взимай го без пари. Много си щедър днес. Това не е типично за тебе. Това не е типично за тебе. А сега един хубав телефон. Да, колко оригинал. Мега хубав, мега скъп. Оригинал. Да. Ма по-ли не го коеш. Добре, човек, това не е телефон, това са части. Части? Дисплея го няма, рамката е леш, кокошката го е калвала. Той е бил фърлен в курника там на село и кошките са го настъпали калвали. По-голям комес, от всякъде е ожилен, гледай. Батерията е леш, гледай как е на калвала. Камерите, гледай, искам да покажа да видят хората, ако започнат. Ама това е, сега хората, това са... Камерите да видят, всичко е пръст. Как да го върна, човек? Болтовете превъртяни, гледай. Колко пари правили? Стига с тези болтовете превъртяни. Пари, човек. Много е зле работа тук. Гледаш, аз гледам, че... Ти ще кажеш, дай 5 лева, аз ще 5 лева да струва. Дай парите, няма да чупаха. Добре, пак желязо. Нямам пари, бе, човек. Те свършат. И аз от тебе се научи да знаеш, че това е заразно. Стига. Чакай, 6 дада, бе. Не знам. 5, бе, къде са? Да, ама 6 дада. Ти го дръпна, че го взех. Сега е то работи. Лев един, кой ти го чая да ти го пусна да видиш, че работи. Ама екре виж. Да. Работи, обаче... Отдал показва, че свети, обаче нищо. Обаче дисплея му не работи. Не работи, не може. Това понеже е такъв слаб модел, стар модел, мога да дам някакъв лев. Колко някой? То повече от 7 лева ще. Дай 10. Добре. Че стига само желязо съм ти дал. Добре, дай 10. Добре. То работи прави рън, обаче не е долу свети, никъде не свети. Ама рън прави рън, пък... Това е 20, нещо ми се вижда лекичък. Не знам. Кой знае къде. Гледай сега чупения панела, тук дисплея стъклото. Да. Колко пари? 12 лева ли? Не, 12. Колко е? 10. Давай парите. Пах ти му фалира, човек. Защо? Кой те фалира? И сега зарече да е фалира. Изкарай хубавите телефони. Къде са хубавите си? Това се работиш. Ама само хубаво искам да изкараш. Ама не съм много хубави, ама работещи са всичките. Деме, ако тях очакваш да изкараш някакъв лев. Да. Да купиш боя. Или ти вече боядиса? Боя с боядиса. Аз трябва да видя как си боядисал. Хубаво ли става? Това работи. Или на петна. Как боядиса? Къде, виж го. Викам, добре ли боядиса? Хубаво ли става?
Или има петна? Няма петна. Колко ръце направи? Една или две? Двете стени Да. си бяха бойдисани, обаче нали зимно време горим печка, И се окадиха. оклади са и жената ика дай да бойдисаме това всичко. Ти към луда ли си? Да, сам двете стени. Сам двете стени, и като бойдисаме правилно няма да береш, понеже една и съща боя стана едно и също всичкото. Да. Пълни само двете стени бойдисаме. Ама трябваше да купиш такъв боя, такъв цвят дим, окадено. И да не иска бойдисване. До година като се окади. Ние ще местим печката. Там имаме климатик. Нали вече имаш климатик, ти си мега патрон. Климатик има, ама нали за много година идват децата и какво да горят. Нали трябва да горят и те нещо. Е така моторола, така га мразя. Ама тая работи. От тези мотороли, дет съм поръчвал дисплеи, дет не работят, толкова съм се набутал, че като ga видя лошо ми става. Това не е за майната моторола, дет части са супер дефектни и нищо не искам да поръчвам. Работи напълно! Разбрах, ама пукната и няма части за тях хубави. Ти вземи да не сгони, че не можеш да набутва. Дай един други телефони в парцала за вид, да станат няколко телефона, му съм. Не, ти има така ма прекарваш. Това е идеята да те прекара. Не. Ами нали лъжвериш, бе? Не. Къде е това лъжвериш това? Чакай да пусне това. Дай да го видя. Чакай. Къде? Това работи, обаче дисплея показва мармалад. Добре, капака е щупен. Камерата леш. Всичкото е мармалад. Ама натисни, че работи. И какво като работи? Redmi. Аз имам такива, не знам колко, направо не знам. Ти, ко нямаш? Дай да ми те другите, пак Redmi. Че, слушай, ти вземи те сега. Дай да ми пак Redmi-та. Не е Redmi-та, чакай. Това е Samsung. Дай да видя. Това е Samsung имам, да. Дай да ги видя. Ти, на един топ ги кара седни. Само да ги видя, бе. Нати един хубав. Дали са някакви слаби? Това е голямо мощ. Това са направо такива за 200 лева дисплея, нали? Не. Ефтини, 80 лева. Искаш ли го направя? Не. Това е 20 язва. Това е слабо. Това е слабо, нищо не става от ние. Така съм ги намразил, имам 8 купени такива от тебе. И това работи. Още не мога да им пода частите. И това работи. Чай искам това да го покажа. Чай да го пусне него. Чакай, искам да го видя. Мекаре работи той, ама и той е чупен много. Мали. Ти от това очакваше да вземеш пари от тия баклуци. Ти няма да му избави. Няма да му вървиш. Слушай, знаеш ли, че ще има избори пак сега октомври? Няма. Викам, знаеш ли, че има избори октомври? Октомври знам. Ами ти защо не се кандидатираш и ти? За кой да се кандидатираш? Не така, някаква партия да направиш, те ще гласуват всички за тебе. Той каза това човека, не искам му промаш. Що? Какво ще правиш там? Ще има... Представяш да те вземат пък такова депутат. Какво ще правиш? Нищо не може да правиш. Аз не съм компетентен човек да... Като те журналисти с тези камери, като светнат те лампи в очите, какво ще правиш? Какво ще кажеш? Имате ли телефони за продаване? Тогава мога да отговоря. Ти ще им вземеш рекордерите, дето записват, ще им купиш рекордерите направо. Не става. Той трябва малко горе. Ще им продаваш тогава хубави рекордери на тях, да записват. Той умряла, това тук умря. Кой? Болсата умря. Сега минава всичкото на Viva.com. Да, те префърлиха болсата. Да, ама той продадаха тази фирма. Им продава, правиш. Така, още сега. Замъж ли достатъчно? Да, замъж ли са? Замъл съм. Сега кажеш за тия 4 телефона, какви пари са. Ти закажеш, няма да ме лъжиш. Какво да кажа? Сега ти казвам. Това е... Има такова, има и до самолета. Обяснихте за този телефон, че е мега буклоп. Ама работи. 1,5 рам. Сега става 2 рам, 2 рам. Това е 2. Нищо не става от него, плюс това е щупен коня го настъпал и е осурнян. Така. Това горе-долу става, защото е с 3 рам. Малко дига лефтата. А то е с 4 рам. 3 и 4 стават 7 и долу 2 и 1 10. Значи цялата сметка 26 лева. Добре, чакай сега да ги пазариме сега, да не ги обсъждаме коя колко. Дай ми 36 ли, айде да не казвам, че слушай, ония ден, нали ти викам, тук 36 и 26 става 56. Не, ти рече 24. Не, 26 плюс 36 е 56 и ти каза давай парите. И после долу на коментара са писали, ти го излага. Да пише, с 6 лева. 6 лева сметка. Абе аз това изобщо, те много сметка правят. Що не дойдат тук да носите по 14 телефона всеки ден? Аз откъде ги намирам? Аз да не тюм да роя или да копая някъде.
Добре, тия на време ходеше в голям извор, носеше големи телефони. Ходихме, Ама ето... ти им събрал то голям извор, всичките големи телефони и вече Не нямаш. бе, къде, още Да. един 15-ка има. Това лапе дойде тук с дядо си. Да. Нали, това iPhone ти дадах, те са без кодове, те шестици ли какви бяха. Не 36, 40. А? Искам да се добре. усмихнеш като за край. Да, ами свърши. Защото клипа стана 30 минути, пък в TikTok сам 30 минути може да качваме. Ами, добре. Добре, ще кажеш ли някой, ще поздравиш ли някой? Ами, да са живи и здрави всички наши почитатели, да бяха Димитров днес, където се видяхме там. Да. На този стария човек от Стара Загора, да му направим телефона. И той да е жив и здрав, да каза да те поздравя тебе. Мерси. И ами всички, те дадат софианците да дойдат на тези момчета. Абе много хора там минават, здрасти, ангели. Поздрави всички фенове, дето гледат. Всички сега в фенове, момента. да. Всички И деца на работа, деца дежурни смени, по почиват, граници, всичките. по болници, по граници, където по се болници, дежурни хора. сетиш. И деца в чужбина, българите, всичко. Магазинери, продавачи, купувачи, всичките да са здрави и живи. 156. От цяла България. Всички наши почитатели. Очаквайте скоро, ще ходя при Ангел да снимам как гледа кученцето, което му даде. Трябва да накарам. Хайде, това беше от нас. Бъдете живи, здрави, 156 Чакай години. си.